Добро утро, приятели! Отиваме за щуки. От доста дълго време се разбираме с моите момчета от Fishing Strike BG и решихме най-накрая да се оговорим за тази неделя и да направим един съвместен риболов с тях. Отиваме към един язовир, където миналата година направих един брутален щукарски риболов. Цяла година нямахме много голям успех с щуките като цяло. Нямаше толкова активен щукарски риболов, но се надявам искрено, че след спада на температурите щуките започнаха да се хранят активно. Дали съм прав или не, ще разберем след малко. А вие, ако попадате на моя канал за пръв път, това е канал за спининг риболов и аутдор приключения. Ако все още не сте го направили и съдържанието, което прави, харесва, може да ме подкрепите, като се абонирате за моя канал от бутона subscribe, което може да видите по-надолу. А цъкайки камбанките, може да получавате първи известия, когато кача много видео. Нека сега се съсредоточим на пътя, за да може да стигнем възможно най-скоро на гьола и да пуснем каяците на вода. Айде! Положението за сега въобще не е цветущо. Само Цанко по нас за сега е една не толкова голяма, може би 50 см штука, щукле. Но като цяло няма абсолютно никаква активност, което е доста лошо. Мъчи се да пекне някакво слънце, обаче има супер много облаци. Искрено се надявам по нови облаците да се изчистят, поне малко да пекне слънце, да постопли положението, защото когато не кълве е много неприятно. Поне да имаше слънце. Истината. Но с Чарон Том съм чул смичка между мозък, кога някой нещо страшно. Какво става? Минат при шлайф. Домашно петроханче. И тука. Ще ги белим ли ти? Да. Витамините зимно време. Най-доброто. Цанко няма ли идва? Едно приятел, че го прави бати брутагане направо. No, много добро, верно. Дай си чашката. Опси. Мале. Какво правим? Айде! Ай. Това вече е риба. Наводчика.
Навлачка на новия херингшат. Ела тук, да ни те откачим. И най-накрая. Баси кеф. Стой. Стой да видим сега. Ти. Първо ще откачим. Ето. А новото херингшатче. Стой. Стой, сега ще пусна, стой. Ай. Ей, баси първата риба. Баси кефа. И Бирхан сега ще пусне да троли и двете вейци. Штрак. Добре. Това беше добро като цяло. Доволен съм. Това е голяма риба. Голяма риба. Само че сега ще се оплетат. Голяма. Също. Добре. 19 см херингшат на влачка. Айде. Добре. Някакво раздвижване стана тук. Ще звъни на момчета да дойдат насам. Опа! Не знам. Сега ще ти кажа. Ба, това. Штука, бе. Да. На ръба на устата, брат, разбираш ли? На силиконче? На фиш двойка. Не! Изпусна го, изкара го до каяк. Добре! Добре! Сега съм доволен. Добре! Активност ли почна или просто тук набарахме рибите? Не знам, брат, на дълбокото набарахме. Това поводя. Оле! И откачи това, бе, брат. Гледай кой прави силикон, гледай. И направо. Който и нещо е, брато. 75 пъти се откачиха. Оско да кажа с една риба хваната на страшен късмет. Знаеш го? Въртя, джигвал си, е тук вече отпреде и почвам да навън силикона, навън го е тук те отпреде до каяка. Хуп, дойде отзаде и се хвана, брато. На мега късмет, брат. Не са костори штуки са, бе. Да, бе. Да. Ох, такива да ги вадиш на лайта, брат. Вече му виж с пиги, бе. Абе, аз лова с графита, бе, брат.
Фишчето. Като го и вкарам в устата, човек и веднага почва да затваря устата. Виж колко е долна. Отвори, бе. Отвори да те освобода от мъките ти, бе. Добре. Просто ги наварахме на дълбоко. Ето. Ай. Това е изплю риба! Браво е. Пичове, рибите се хранят, да знаете. А? Рибите се хранят. Усещаме, Бихо. Сещам, брат! Усещаме, ма нещо става. Догоре. Не, брат! Бяла риба беше. Бяла риба беше, брат. Не смъм, бе. Бăi, бели ли има, брат? Тята е горе, ма мой. Само си викам дали ще има бели риби тука. Ей, не съм снимал удара, виж колко съм зле. Абе, татко. Татко. Не сте чувана риба. Ама на късмет ти е човека. Бăi, видя ли? Бяла риба беше, брат. Беше шкука. Охо-хо! Голяма риба. Голяма риба е това. Хубава риба, ес! Ела моето момиче. Браво е. Я да им штука ли е сега или бяла риба. Я? Ей, штука е. Ма нищо. Недоволен ли си, брат? Ах, куче мръсно, ще бяга тя. 500 път ще удрати. Аз ще ви обясня. Мръсти животни гадни. Та заслужава тигана. Тая заслужава тигана, Бихо. Пак на силиконче. Да. Не искате силикончета, брат, това е. Само силиконче. Само силиконче. То ще преди да извадя, има удари. Това е. Айде, моите куче. Газ с 200. Опа! Ковнаки. Браво, Бихо. Сигурно се активираха, брат. Да, брат, нищо общо с сутринта, разбираш ли? Нищо общо с сутринта, човек. А? Штучка, няма какво друго да е. А, костур, бе? Костур, бе? Да. Един страхотен костур. Баси якото. То си плаче за снимка, брат, разбираш? Да. Ще на това му излезна мехура, бе. Да, бе. Да, бе. Дали? Няма да проверя иначе. Твърди го по-високо да шляпи. Тръгна ли? Направо с 300. Да. И така, приятели, с това нещо завършваме и този излет. Отидохме с големи очаквания като цяло, тъй като първия риболов, който направих на този гео, беше буквално разтърсващ. И доста се надявах да направим подобен риболов днес, който така и ни се получи, от към размери, но се получи абсолютно също, което ми се случи първия път. 6-7 часа сутринта, абсолютно без никакви удари, много вятър и след обяд към 3 часа рязко утихване на вятъра и брутална активност. Днес мога да кажа, че беше по същия начин, само единствено активността ни продължи толкова дълго, може би около 40 на минути. Но все пак не сме без риби, доволен съм. Хубаво се прикарахме. Най-вече видяхме се с нашите момчета и най-вече посмяхме се доста. А сега е време за почивка, докато не се видим отново в следващото видео. Ако не искате да го изпуснете, ви съветвам
да натиснете камбанката, за да може да бъдете информирани първи, когато качвам нови видеа. Това беше от мен. Благодаря ви отново, че сте в моя канал и че гледате моите видеа. До нови срещи!